Студенти от Минно-геоложки университет имаха възможност да се докоснат до ръчен лазерен скенер FJD Trion P1 SLAM. Геовара оборудва студенти от пети курс маркшайдерство и геодезия с мобилна сканираща система, която да даде тласък в развитието на бъдещите инженери, а също така и да се докоснат до потенциала на SLAM технологията. Една кратка разходка за около 5 минути позволи заснемане на площ от над 400 квадратни метра в пълна подробност, с относителна точност под 2 см. Визуализацията на траекторията в реално време подсигурява оператора за пропуснати зони или липсваща информация, която да допълни с още няколко крачки повече. Системата е подходяща дори и за ентусиасти без опит в лазерното сканиране. Свържете се с нас за демонстрация или съвместно сътрудничество на geovara.com. Geovara – вашият партньор в сферата на строителство, архитектура и геодезия.